Здравейте, хора от Vlogs, аз съм Скруф и това е втори епизод в сервера, Fastpack серверът в синглплеер. Не съм с нея от милиони години и защото не съм играл. Така. И тук тези айтеми, знаете, тук се направих домосет, ето, тук енчаннах това и това. И съм си направил тук някакви простотийки, тук, ето, там че обикновено с някакви букуци, тук като прозорчета, тук зад една фермичка за мъркови и картофки, тук за пъмкин и мелон, ето го пъмкина, ето го мелона. И така, сега тук ще започна пак да снимам, ама по-рядко. Няма снимам де много, тук ще снимам на едно друго място. Тук, както де, ще видите къде ще снимам. И така, надявам се тогава клиповете да ви харесват. И така, мисля това да бъде за този клип. Малък е, да. Колкото за малко инфо. Ще започна с ним на едно друго място, няма да казвам къде и какво е то. Пак е на Майнкрафт, но така, няма да казвам, това ще е този клип. И надявам се да ви хареса и да. Това ще бъде. Може да започна отново да снимам тук. И така. И да, това беше от мен, чао.